Намираме се на България Тату Експо и днес ще подложа моя клиент на двудневна брутална сесия и ще му направя една уникална татуировка. Татуирах в продължение на 2 дни, изправих се срещу едни от най-добрите български татуисти и клиента ми едва не се отказа на това събитие. След малко премеждия, вече имаме всички материали и почваме тату. Тонин браснаря се. Снимай за Метака Браснаря. Ако гледа това, поздрави. Следно ми показва, че трябва да опъвам кожата също и като бръсна, защото иначе има голям шанс да порежам. И сега почнах много да опъвам. Аз съм на принципа грозен шабол, хубав тату. На музичката много влиза. Пасна много яко. Това път от първия път. Не мога да повярвам. Сега действаме. Почваме днеска отдолу нагоре. Ай, почваме, Валко. От най-хубавото място почваме. Боли ли тук? За момента не. Все пак сме от Перник, взехме в Румъния второ място, сега първо гоним. Много убеден днеска, бе. Както винаги. Сега ако ми тръгнеш на късмет, трябва да те рисувам целя. Така е. Втори път няма да е съвпадение. Кажи, Васко. Какво ще правиш? На мацката е там. Моето е шарено, на Тони е умряло, не ме снимай толкова близо. Правех множество почивки, но клиента ми беше на предела и едва успя да издържи. Апдейтче, вече доста напредваме с дизайна. Всъщност имахме и доста трудни моменти. Клиента доста го заболя, в един момент каза, че не може повече. Ходихме да вземем обезболяващо. В крайна сметка малко закрепихме нещата, хапна. Сложихме крем обезболяващ, стана малко по-добре. Сега действаме, като плана за днеска е поне да го затворя до носа и утре да ми остане само устата. Така доста по-малка зона в сравнение с цялото. Ако го свършим до носа, плюс е това черното, изглежда почти 2/3 и тук горе няма да озори много. Действаме, както казах, клиента вече го боли доста. Колко часа правихме до тук? От 11 часа сега е 8. От 11 до 8-9 часа до тук, почти не сме почивали. Сложихме малко крем, за да се върнем малко надолу, за да барим някои неща. Имаме да добавим бяло и след това плана, както казах, е до носа. Готов ли си? Така ден едно свърши, след тези изтощителни 11-12 часа работа, татуиране. Време е за ден 2, като за ден 2 ни остава още около половината част от самата татуировка. Добро утро! Втори ден, намираме се пред НДК. Модела, между другото, имахме пак премеждия сутринта. Беше му изключен телефона, обаче в крайна сметка се свързахме, даже някъде тук. Сега ще се намерим, да видим в какво състояние и да се започваме за работа и днес. Как се случва? Супер. Боли ли? Не. Можеш ли? Вече сме претръпнали, да. Защото долу става по-хубаво даже, отколкото очаквах. Нали? Да. С това, че е много много макет. кръти. Не бях много сигурен как ще ти просто някаква коса, но тия острите много хубаво. Как си се съчетават режи, Да, колкото между нещата другото, даже отсича. и с Валка ще оправя станцията. Добре. Ти защо ти беше изключен телефона? Не ми е, може би в момента, в който аз съм ти звънал. Не бе, човек. Дува кол ще предаде. предаде. Евентуално ако съм бил нека тук и да не е имало обхват, иначе... 2 пъти звъня го там просто. Разхлопаме сърцето. Нямаше нужда от кафе сутрин. Днеска е брутален ден. Колко часа спа? Ми в 6 часа станах. А в колко легна? Ми в 12, докато се прибирам с скъпи ми да ядем, много тегава нощ. Скарах иглите, наточил съм ги тая вечер. Станаха боята да налея само и почваме. Подготвих се и сега започваме с татуирането. Тогава дойде и клиента на моя колега Митко, който няма да повярвате с какво ни изненада. Докъде я докарахте вчерашния ден? Ми остана само май най-неболезненото остана. Бая надуто, бе. Много надуто. Има и не хапчета за оток, между другото. По принцип пише, че трябва да приемам по едно, защото аз четох, не пише нали, нещо да пречи на шофиране и така нататък, значи няма опия, нямаш ефект. Значи по 2. Ако имате проблеми с хеморидите или отоци по краката, ето. То си пише даже, отоци на краниците, разширени вени и най-важно. Капнал ли си? Да, капнал, пил. Какво си пила? Коли кафе? Алкохол не пия. Никога? Пил съм преди, ма не е моето. Пили сме бира и сега. Да, в Румъния с дюнери, перфектно. Малка, не толкова си. Да. Почнем с носа. Първата копка за деня. И момента дойде, време за конкурсите и сега ще се борим за място на нашето Тату Експо. Той ти гледам категориите ти във фентези ще участваш, Сигурно. Ти са, я кажи. Само висше, японски, реализъм, фентези, колаборация и най-добро от неделя и най-добро от Тату Експо. Как е работата втори ден, Тони? Като първия. Валка, да кажете. Има ли разлика?
Добре. Заверно тази зона вчера не сме попали грам такова, но просто се чувам как ми изтъпна целия крак. Колко остава? Не ма те такива неудобни въпроси. Тони, я кажи в коя категория се състезаваш? Честно казвам, още не знам. Или Best of Show, или Фентази. Като фентази ще е лудница. Абсолютно всичко ще е. Врица много специфични категории. Предполагам, всичко ще влияе фентази. На Best of Show влизат всички правени тук неща, плюс колаборации, такива неща. Ще видим. Интересно е. Ще преценя общо взето малко по-нататък. Какво ще го пусна точно. Какво правите, бе? Какво става, Стивчо? Докъде си? Тия дни ще го направиш ли? Много добре. Както съм те учил. Какво се спечи пред камера? Кога ще ми довършиш статуса? Брат, какво става? Ти нищо не си направя. Три сесии, брат, го прави, заради колко не става. Само ме рекламираш. Вътре коша. По-тъмно ли? Хуй, да? Сериозно тъпто. Давай това лице, брат. Яко. Очите ще светят? Да, По-реалистик ли ще е вътре? да. Бат Караско става. Ти със сигурно го правиш? Здрасти. Сивичко и сега вече почвам синьото. Какво вчера направи цялата черно-бела част? Чека, ти ако взимаш толкова наркотици, колкото аз вземам... Взимаш ли пак, бе? Да. Махай се от тук. Чуа! Вон да бачка. Так, може да ми кажеш какво правиш днес? Татуировка. Завършвам си работа вчера. Смятам, че ще оставя да завърша. И така. Как е Бог там? Като за втори ден е добре. Ние, че сме стигнали на къде сме стигнали? Май на 20 градуса наляво от подкривата кръша. По принцип обаче ще го свършим до днес къде. Ми така се спра. Много добре даже. Как ти е Инстаграм? Татузъл. Оставяме го на екрана. Бърз апдейт. Действаме. Колко стана часа? 11 стана. Мали. Трябва да бързаме. Долу-горе 4-5 часа. Трябва да е готов. Мислиш ли, че ще се справиш? Не остава много малко, така че ще е в последния момент. Не ме житка, че седят. Какво си имаш ли не? Теб те харесват в канала. Нищо няма да кажа. Не съм сполучил хонорара, но ще преди си видя. Какво ще кажеш? Тук е тази част ми е любима. Най-така, да, мекичка ми е така, най-плавна. Той тук става приятно между другото. Ще се Да. Бих казал тото да не мога руки, ама ще го изцапам. Отивам, братно. Ай. Това се действаме яко. Довършваме татуса. Тук имаме още малко чъпчета. Устната долната трябва да направи. Почвам фона. Малко съм изморен, ма ми е много яко. Дойдоха много приятели да ме видят. Чувствам се супер. Отдела е чук, което също е много добре. Долу-горе сме добре с времето. Сега ще видим фона колко време ще ни отнеме. Нетко, ти ще участваш на конкурса Tattoo Expulse. Какво ще участваш ти? След това парче на крака. Кой ти го прави? Митко, ето там. От кое студио? Инкемпера. Идвам на втория ден да притесня Тони и съм много доволен от работата. Много ми харесва. Но съм най-недоволен за това, че той ме предаде. По принцип трябваше мен да ме татуира. Бях предаден, да. Абе да кажа, малко съм щастлив, защото голям бой. 2 дни по 12 часа. По-добре. Тонка, докъде си? До най-критичната точка. Защо е най-критичната? Защото много го боли надолу. Вчера и тук щеш да сгъне. Сега се притеснявам. Ама няма пускам повече надолу. Това ще направя само точки на всяка. Защо искаш да ги добавиш тях? Не мислиш ли, че е достатъчно? Не. Добро. Краси ми даде много точна критика. Защото ми каза, че фона не трябва принцип да повтаря формата, като едно сияние. И вика да го пръсна. Обаче ако го пръсна на шейдинг, дане първо много червено и второ вече като съм го отрязал по контурни върви. Това ще го пръсна просто с други плътни форми, като точки. 140 IQ в действие. И брат, сега аз като искам да си направя обърнато лице. Ще се направя на теб. Ще ми направиш ли? Ще направя серия. Добре, ще ми направиш. Приключихме на време, всичко точно. Сега почват с малко да ги викат на сцената и ще го покажем татус. Много яко стана, много съм доволен. Мисля, че е много добре. Мисля, че е много силен татуса. Има реален шанс да се класира. Стига журито да бъде безпристрастно и да оценят на база татус, не на база човек, който го е правил и така. Реално следват награждаванията, ще се пусне това нещо. Отделно Тони има негов приятел, който е довел да пусне други татуировки стари. Също така Митко има татуировка, която ще пусне той още. Класирате се на Рая, в момента прави много хубав проект, между другото. Поздравления на Рая. Тя започна приключението си 1 година, от тук говорихме заедно да започне да се обучава и сега и тя много сериозно и много хубаво е постигнала проекта. Я да го снимаме само на Рая да покажем. Значи пак напомням, това е татуировката на Рая.
Тя точно преди една година започна да се упражнява в нашето обучение, ние я обучихме абсолютно всичко и днеска сме на експото, състезават се рамо до рамо с Тони и има реален шанс да направи нещо, защото просто татуировката е страхотна. Ето, плаката. Излязоха и някои други мои татуировки, но за жалост не успях да се. Все пак съм много доволен от събитието и ако искате и вие да си направите татуировка като тази, запишете си безплатна консултация в моето тату студио, линк за него ще има в описанието.